проба прототип 2 с акумулатора от Nissan. Дебюта не е лош, но може и по-добре. И гърми здраво, ама за горелка не става. Да пробваме ли? Оператора много похлеб. И бах майка му. Купеш това телефонен падна. Втори опит за разграждане на водата до водород. Успешен. Първият беше успешен. Его бурканя. Къде е бурканя? Ето на бурканя с киселен краснеч. Първата клетка. Първата клетка. Инженер Динко Митрев. Още не съм инженер. И това е, нямам. Дай да примерим колко вода да го отвади. Някаква чашка имаш? Искате ли да напълним нещо огромно? Започна вече сериозната. Пак за гърмени говори. Да, чакай да го примерим колко правим.